Ти праш. Айде! Леко малки, Иване. Ама ако ме шибнеш. Браво, бе! Да, заболен. Стига, Иване. Ако бяга бързо, ще уморя бързо. Япма бе, Иване. Япма бе, Олюм. Измориш. Ей, вода, къде ти е чашката, Иван? Чернилки, на Иван чашката е тук зад мене. Твоята е там. Всяки Иван. Иван, лахото.